Небесни Отче, днес идвам пред трона на Твоето милосърдие в могъщото име на Исус Христос, моя Господ и Спасител. Признавам, че само чрез Неговата ценна кръв, пролята на кръста, моите грехове са простени, аз съм изкупен и имам истинска свобода в Него. Господи, признавам, че Исус Христос е понесъл всички мои грехове, тежести и проклятия върху себе си. Затова нито един духовен блокаж, нито една невидима верига, нито една сила на тъмнината вече няма власт над живота ми. Силата на кръвта на агнето прогласявам, че всички окови се чупят, всички препятствия се премахват и всяко забавяне се отменя в името на Исус. Отче, отвори пред мен затворените врати и изправи кривите пътища. Всеки план на врага, насочен към забавяне или възпрепятстване на предназначението ми, нека бъде напълно унищожен чрез кръста на Христос. Прогласявам Твоето Слово, и ако Синът ви направи свободни, вие наистина ще бъдете свободни. С вяра заявявам, че съм свободен, защитен и покрит с кръвта на Исус Христос. Нищо не може да ме отдели от Твоята любов и нищо не може да възпрепятства изпълнението на Твоите обещания в моя живот. Свети Дух, изпълни ме отново, укрепи вярата ми и ме води в молитва и послушание на Твоето Слово. Нека животът ми отразява Твоята слава и нека Твоята съвършена воля се извършва без забавяне в моя живот, моля се с вяра и власт в могъщото име на Исус Христос, който е победил греха, смъртта и всички сили на тъмнината. Амин.